камера. Значи правим сега един възъл, който се използва да се нанизват ножове или такива работи, но ние нямаме ножове. С кожена лента се получава също темляк. Това въже е малко дълго, но няма значение. Сега фащаме въжето или кожена лента, дясната ръка под лявата. И подлагам този край левия под това, който се образува. При това нанизвам ножа, в случая с търгалка, и го подлагам тук. Фащаме свободния край, левия, в случая работен край, под десния, над едно, под едно, над едно. И се получава ето това. И сега, това са неработните краища, това са като крачета ще ги нарека, за да имат някакво име, да могат да ги... Следваме извивката на работния край. Идва от тук и мислено продължаваме. Продължаваме и заобикаляме далечното, не близото, което е до него, а далечното. Следваме тази извивка, заобикаляме го и влизаме под възела и през центъра му. И го изкарваме нагоре. Същото го правим с този край. Малко дълго въжето. Това е близкото краче, затова отиваме, следваме тази извивка, заобикаляме това краче, влизаме под възела през центъра му нагоре. И се пристяга. Се получава този възел популярен сред темляците. Като се прави темляк, с кожа става по-ефектно. Ако е плоска лента, става обал. Ако е кръгло сечението, както е в случая въже, става това. И може би там е корона. И това. Няма да ме качваш, мен. Няма да ме качваш.